и как ще коментирате факта, че фотографите на България днес ви заснеха на излизане от корпоративна банка, собственост на Цветан Василев и Делян Пеевски? Ако ви ми покажете снимка, в която аз съм бил в корпоративна банка, която дори не знам къде се намира, ето сега лично аз ще ви дам 1 000 000. Да, лева.